Намирате се в нашата специализирана детска клиника. Клиника, която е създадена за обгрижване на малките пациенти. С всички колеги, които работят в нея, с цялата ни техника, ние се стремиме да създадем този комфорт и уют, който е необходим на децата, за да се чувстват добре, да се чувстват не като на заболекар, а да се чувстват като в приказка. Искам да ви заведа в нашата мотивационна стая, която е направена с много любов и много мисъл за нашите пациенти. Да може доктора да се запознае с него, да поиграе с него, да му обясни всяко действие, то да се превърне в заболекар, то да получи своята мотивация и своето желание за лечение, тогава може да пристъпиме към лечение в един стандартен кабинет. Малките пациенти, които имат страх, обикновенно се превръщат в заболекари на кучето. Тук те се чувстват като в приказка, обичат своя заболекар, показват му своята любов и цялата приказка от мотивационната стая се пренася в кабинета, оттам се пренася в детските градини, в училищата